Веришката за очила Симе може да е не просто практична вещ, а истинско бижу. Клиентката, която я поръча, носи постоянно очила в ежедневието си и това е нейният начин да покаже стил, елегантност и отношение към детайла. Както всички останали бижута, и тя е изработена от медицинска стомана с златно покритие. Стандартно е с едно име, но по желание на дамата добавихме и малка детелинка от другата страна. Както за всички други бижута по поръчка, и в този случай работим с Капаро. За въпроси и поръчки ви очакваме на дадения телефон, в Viber и WhatsApp, за да уточним всички подробности за поръчката. Запазете това видео и ни разгледайте профила, за да видите различни варианти и да решите какво точно желаете да поръчате. Очаквам!